Здравейте! Днес разкодираме грешката в системата. Свития гръб. Няма как да си уверен и енергичен, ако си прегърбен. Време е да въведем правилния код. Само 7 минути подготви постелката. Чакам ви! Започваме с котка крава. Това е код 1. Освобождаване. Като крава вдишваме. Като котка издишваме. Вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме. Представи си, че премахва всички стари тежки файлове от гърба си. Сега код 2. Рестарт на поза планина. Гърбът е прав като кабел. Вдигни глава, раменете надолу и назад. Като си изправен, мозъкът ти получава сигнал: аз съм силна. Леля ми е моята учителка. Тя ми каза, че това е най-важната поза за самочувствие. Продължаваме с код 3. Увереност. Воин. Стъпалата са здраво стъпили, на ръцете силни, гледай силно напред, не позволявай на нищо да те разсейва. В тази поза ти контролираш всичко. Сега код 4. Освобождаване на напрежението с поза Камила. Това е антивирусната програма. Отвори гърди, наклони се назад, вдишай силно и си кажи: въвеждам кода спокойствие. Чувстваш ли как всичко лошо се изчиства? И финалният код 5. Спиране на системата. Шавасана. Легни, не мърдай, слушай дишането си, няма домашник, няма телефон, повтори на ум. Кодът е въведен. Аз съм ок. Браво, ти въведе йога кодът успешно. Вече имаш по-здрав гръб и повече увереност. Използвай тази серия винаги, когато имаш нужда от бърз апдейт. Абонирай се, за да разкодираме следващия код. За спокоен сън. От мен, чао!